Что не следишь, бе? Не, само един голям траверс има там. И е горе, качен на другите траверси. И е с оранжева блузка. Виж, до кога ще си там, бе? Не, наистина, долу има един траверс, внимай да не паднеш върху него. Да почива в мир. Един като тебе и той не можа да слезе. Тополи ти е. Искам още. Много тайни нощи, невъзможно. Айде, че, клама нощи. Вибоксата очаквам. YouTube, YouTube, вибокс, всичко. Facebook. На майка на прилата ми. Да, всяко ли 20 пути да не Чай да се. Гледам му сам. Къде този телефон хубавия, бе? О, Боже, ти беше като първия на баща ми, човек. Торос. Арбе, бик. Слез там. Ей, бик ще слиза там, бе. Да слезеш. Да. Аре. Ама ако бягам надолу и дойде Ротвайлер, какво правим? Аз ще подгоня. Пак ли, бе? Машина за пардени. Аре, бе. Ме какво искаш, бе? Аре. Да, бе. Айде да се снимал, бе. Айде, вибокса. Ютуба. Да, бе, В Ютуб ще го качим за дай на subscribe. колко е високо, бе. Виж колко е високо, бе. Половин метър. Циганчи краде желязо и сега не може да слезе. Да, си оранжева, ти иска да го различава в колите през нощта. Светло от различава. Какъв е този вики на бузата ти? Какво е? Не вярвам в чужата по география. Другата година ще миниш по география другата година. Дай му го, бе. Да, да му го дам. Айде го надървим за копара. Айде, бе. Айде, бе. Еми, дръж, бе. Да, скоро. Снимай. Добре, спрем след като бишка си мъж в Бостеря. Дръжи! Как се увеличават, бе? Да, съм и копчена преди на... Да. Кой е този там горе качение, бе? Ми ти бе сира, бе.